ще затворя. Ще спрем тук за малко. Тук като мъгличка има. На вас ви на пещери днеска, явно. Първо, добре дошли, казвам се Майя, ще съм ваша екскурзовод в Дяволско гърло. Намираме се в изкуствено прокопан тунел, който е дълъг 150 метра. Копан почти на ръка с много малко взривни материали за период от 2 години, от 70 до 72 са успели да го прокопаят. През него се влиза в бучащата зала. Чувате грохотът, който идва отвътре. Не е от климатика, това е от водопада. Това е най-високият подземен водопад на Балканите. Залата също е най-голямата благоустроена пещерна зала на Балканите. Тя е дълга 110 метра, широка е 40 и е висока 35 метра. Храм-паметник Александър Невски би могъл да се събере вътре, според тези размери, а водопада е висок 42 метра. Не се вижда целия, вижда се основата му, нагоре като се качите по стълбите, които са изхода на пещерата, се вижда средната му част. Още от времето на траките в пещерата има такива страшни имена, дяволска работа. Те се наричали хурлога, това означава вряща вода или кипяща. Тъй като естественият вход на пещерата е 60 метрова пропаст, единственото, което са виждали те тогава, това са мъглите и парите, които се създават от водопада и излизат през пропастта. С тях е било дим от подземното царство. Изобщо не са смели да влязат вътре, не е имало как да влязат. Пещерата е открита 61 година. Тогава двама алпинисти от София, Елена Падаева и Николай Корчев се казват, с въжета се спускат през пропастта и влизат вътре в пещерата. Било си е направо геройство за това време, не са имали кой знае каква техника, а си е било и приключение. Влизаш в дупка, не знаеш колко е дълбока, тъмно е вътре, но сме им благодарни. По-късно е картографирана пещерата и се решава от тук да се направи входа към нея. Тъй като река Триградска влиза през пропастта, образува водопада, минава през цялата зала, има едно място, ще ви го покажа вътре, наричаме го сифона, тъй като точно там цялата река просто изчезва под скалите. Тя се появява малко по-надолу от тунела, през който минате, за да дойдете тук. Дори като се връщате и спрете там, погледнете надолу, просто се чува шума на реката, доста е надолу. 68 година става най-голямото наводнение, което помня региона. Тогава между 250 и 300 кубика дървен материал реката повлича, те са собственост на горското стопанство в Триград и ги вкарва в реката, в пещерата. Когато се оттича водата, тръгнали да ги търсят, няма нищо. Само вода, нищо друго не излиза от тук. И това почва да буди съмнение, че една река влиза тук, а друга излиза. Не може пък за толкова години съвсем нищо да не излиза от тук. Решили да отсветят водата, за да видят след колко време ще се появи на изхода. Започват едни залагания след колко време, но се оказва, че никой не познава. Тъй като по права линия от пещерата до изхода на реката са около 250 метра, нищо разстояние, дето се казва, се очаква след 10 на максимум 15 минути, 20 да се покаже боята. Но тя излиза след цели 2 часа. Това означава, че минава над 25 километра някъде отдолу от пещерата. От тук до Девин са толкова. Огромно разстоянието. Ето защо 70-та година се организира една експедиция, доста голяма, в която участват много хора, пещерняци, алпинисти, двама леководолази от Варна също са тук, Сияна Люцканова на 21 години и Евстати Йовчев на 29, добри водолази, решават да влязат, но по обратният път срещу течението на реката. Там, където излиза реката, има голяма галерия, смятали се, че ще намерят проход към пещерата. Още повече надявали се да минат целия път на реката. 2 дни е трябвала експедицията. Първият ден влизат водолазите, стигат до някъде и се връщат. Но втория ден, когато влизат, към 10 часа е било сутринта. Проникването до 6 вечерта не се появяват. На всички им е било ясно, че нещо не е наред в ситуацията и за това е повикан спасителен екип от София. Но когато пристигат вечерта, за съжаление намират телата им на около 250 метра от мястото, в което те са влезли. Има направено разследване по това време, установява се, че двамата са починали от удавяне и много грешки при организирането на цялата експедиция.
Това са жертвите на пещерата. Влизаме живи и здрави, излизаме живи и здрави. Днес много страхливи хора идват. Не знам кой ги плаши. Няма проблем, няма дяволи, няма призраци. Спокойно. В пещерата живее най-голямата колония дългокрил прилеп. Над 180 хиляди са на брой. Вечерят след 8 обядваха с предишната група. Супер, шегувам се. Едва ли ще ги видим. Тъй като по-голямата част от тях в момента не са в пещерата, лятото живеят в дивите пещери, които са над 200 в района. Там се отглеждат потомството и се прибират малко по-късно. Лятото, интересното е, че започнаха да се прибират от миналата седмица. Успяхме да видим 2-3 големи ета. Даже има хайма. Но те са активни вечер. Наистина, тогава излизат, тогава се хранят. От сутринта успяхме да ги видим един-два, просто прелитат, но те са толкова бързи, толкова манички, че просто като сянка минават на най-високата част вътре в пещерата, така че възможно е да ги видим. В сравнение с Ягодинска пещера, някои идват оттам, други ще ходят. Тук няма скални образования. Причината е, че тази пещера е много по-млада от Ягодинска пещера с около 100 000 години горе-долу. Тази е още в първия си етап на развитие, докато Ягодинска още е във втори. Сега има възможност и вероятност тук да не се образуват такива, тъй като скалата е много висока над пещерата. Водата не може да достигне до залата, да започне да капи и да образува тези образования. Скалата е 195 метра върху нас. Доста е висока. Тази пещера е свързана и с легендата за Орфей и Евридика, тъй като има две неща в легендата описани, които отговарят за пещерата специално. Според легендата много хора знаят, да не кажа, че почти всички я знаят. Евридика е охапана от змия и тя умира. След като решава Орфей да влезе в царството на мъртвите, той влиза през пещера, която бълва дим. Това е единствената, която отговаря на описанието. Мъглите ще ги видите вътре. Хадис му разрешава да вземе съпругата си, но има естествено условие, като всяко хубаво нещо. Докато излязат от пещерата, Евридика трябва да върви след него. И той не трябва да се обръща назад и да поглежда в лицето. Но точно преди изхода на пещерата, тъй като вътре било тъмно, грохотът бил силен, той спира да я чува зад себе си и се оплашил, че тя се е загубила. Забравил какво е обещал явно и се обръща. Така я губи завинаги. Грешката си е негова. Легендата казва, че там, където е станало това нещо, от скалите извира извор и този извор го има вътре, ще ви го покажа. Интересно е, че по никакъв начин не е свързан с реката. Просто се извира от скалите и дори в най-голямата суша той не пресъхва. Целогодишно си върви водата от скалите. Някой смята, че изпълнява желания. Не мога да кажа колко е вярно. Рекламации не приемаме за желанията. Всеки си носи отговорност. Хората са го превърнали като отар. Остават какво ли не. Монети, бомбони, фибички, гривнички, дори пакетчета Нескафе. Скоро време намерихме. Водата е чиста и става за пиене. Това е единственото нещо, което мога да ви кажа. Сега влизаме вътре. Изходът на пещерата са 288 стъпала за качване. Асансьор няма. Ескалатор също. Така че който иска да види водопада и красивия изход, трябва да се потруди. Да. Обезопасени са. Бетонни са стъпалата, парапет има, обезопасено е, просто бавно, нагоре се качват. Има и втори вариант. Нарича се алеята на пенсионера, от тук обратно. Заповядайте. Малко сме ще видим. Който не го е срам да се върне. Не, просто хора, които имат проблеми с височините, да не се качват. Ще ги видите, вътре сами ще прецените.
разказва за тази легенда, защото играх една игра, която е направена по тази легенда. В смисъл за... Сега, тъй като тук почват по-локални участъци, по-внимателно ще ви помоля да сте тук. Внимателно, не бързайте, спокойно. Имате ли нужда от помощ? Не. Ти дам една ръчичка. Има едно лице на тяхното долу, има тракийски, който се траса. Тя може долу. Така че спокойно душите. Местен майстор били прави. В днешно време. Да, чух. Траките не са последни. Освен Орфей, естествено, но няма за живи свидетели. Това е легенда. Това са там, за реката. Човек ще влезе малко на ориентация. Няма през цялата зала реката, тук долу да слезем на моста. Прожектора, който свети към скалите, осветява сифона, за който ви казах. Там изчезва реката. А като застанете на мостчето, от дясната страна се виждат колони по скалите, всички те са останали в наводнение.